Здравейте хора от VBOX 7 и YouTube. Аз съм Боян Стойчев, но някои хора ми викат Боян Стойчев 35. И днес ще ви представим... Аз съм The Pro Dancer BG и днес ще ви покажем как се кара Waveboard и Longboard. И първи ще се представя аз с моят Longboard. Идвай с мен, шеле. Сега първо, ако сте десничар, се слагате десния крак на тези двата и с другия се засилвате. няма смисъл за левия да казваш. С левия крак е съвсем също. Само че е с левия. И е така се завива за по-лесно, за по-трудните. По-лесно? Да. И да, ще се върнем сега, когато Не, няма да се връщаме. Офо, кари! Да, това беше Боян Стойчев, а сега за Waveboard. Сега за Waveboard ще ви представим Waveboard на Pro Sadank Снима и мене се BG. Отиди по-назад. Това е неговия Waveboard, а това е самия той. И сега Ще има и моя канал долу. в описанието сега той ще ви представи как се кара Waveboard. Да, ако сте десничари, стъпвате ето така. Ако сте левичари, стъпвате ето така, по съвсем същия начин. Да. Така. Стъпвате ето тук. Мадафака. Ревен. Така. И се засилвате няколко пъти и стъпвате така и е така правите. Кажете ми назад. Ето с колата. И идвам. Тук карате. Тук върви след мене. Нали трябва да снимам? Да стъпам. Да. Чакай да се представя. И това беше моя канал. Долу в описанието ще има И моя. канал. Така. И линк към... Не линка ми, просто ще го напишем. Да. Оле, матка, бе! Това бяхме ние. Боян Стойчев и... Да правя на Съркобеги. Абонирайте се, харесвайте и Липовете до ни скоро! и давайте палчета нагоре за двама ни.